Може ли да се телунем? Моля те. Марко, аз... Добре, господин Диас. Не мога, ще видиш. Какво? Какво става тук? Дъщеря си какво направи? Или аз? Мамо, какво си сторила? Първо, това не мина по начина, по който възнамерявах. Аз... Какво? Да не работиш за Мина? Не, стар. Мина работи за мен. Тя принцесата печели всички битки, знам. Тилта, но то не бой се, тя осветява този план. О, пред вас тя там стои. Злото бързо бяга, а магията пак и строи. Тя е принцесата. По Disney Channel забавлението има едно име. Киф. Нови епизоди от понеделник, 13 май от 16:50 по Disney Channel. Моят живот си беше супер нормален. Аз си разсипах токанките. Аз съм лудното момиче. Успя да разлаеш кучетата, млада госпожице. Да няма злодейска конференция. Може да съм малка, може да съм още дете, но аз съм лудното момиче. Лунното момиче и дяволския динозавър. Нов сезон от понеделник, 13 май от 19:50 по Disney Channel. Готови ли сте за диви приключения с новите Puffies Fashion and Nature? Гащички с уникални дизайни, вдъхновени от природата, изчистени от агресивни съставки и много нежни към бебето. Новите гащички Puffies Fashion and Nature. Приключения без притеснения. И суха кожа, дори след най-дивите игри. Семана кара дрехите да оживяват с дълготрайните аромати и формулата против намачкване. С каквото и да се сблъска през деня, роклята ти остава винаги блестяща, винаги във форма и винаги свежа. Семана – прелесна от сутрин до вечер. В светлината на прожекторите. Новата Милде. Първокласна тоалетна хартия с осезаема плътност, впечатляваща мекота и удивителна способност да попива. Милде. С медал за най-високо качество в България. Открий фотоепилатор Филипс Лумея. Бръснеш, скубеш, криеш, използваш кола маска, прекарваш часове наред, правейки това отново и отново. Или просто бъди себе си. С приставки, перфектно прилягащи към всяка извивка на твоето тяло, нежните светлинни импулси приспиват косъмчетата. Наслади се на гладка кожа в продължение на 12 месеца. Фотоепилатор Филипс Лумея. Бъди свободна в твоята собствена кожа. Над 80% от пигментните петна и стареенето на кожата са свързани с слънцето. Използвай Nivea Sunspot Control с SPF 50+ ежедневно. Много високата защита и патентованата съставка Luminous X30 намаляват и предотвратяват пигментните петна, за да се радвате на слънцето. Nivea Sunspot Control. Кожата е за да се наслаждавате на слънцето. Nivea е за кожата. Най-бързият и силен Ибопром Спринт Макс побеждава силно главоболие, болки в гърба и кръста, възпаление. С иновативна мека капсула с те.
Вземи от Технополис Samsung Galaxy S24 или Samsung Galaxy S24 Ultra. Сега на супер цени и на изплащане на 36 безлихвени вноски. Технополис прави живота по-хубав. Безупречно чиста. И спестявам енергия с превключване на кратка програма с студена. Пръснене без усилия. И спестявам отпадъци, като използвам дръжката многократно. Блестящи съдове, дори и при кратък цикъл. Качество, с което пестиш. Съвършенство. Търсим го винаги във всичко, което правим. Открий духа на съвършенството с Spirit. Spirit Fine Paints покрива повече от вашите очаквания. Ехо, чули новината за новия препарат за съдове Ехо? Отличен с награда Best Buy. Ехо, качество, което си заслужава. Скъпа, само една капка ли каза? Миналото лято ми се появиха тези тъмни петна. Лифт Актив протокол против хиперпигментни петна. Бетри серум и SPF 50 крем. Висока концентрация на ниацинамид и активни пилинг съставки. Дерматолозите потвърдиха намаляване на хиперпигментните петна с до 88%. Само 2 стъпки. Бетри протокол серум и крем. Виши. Всеки прилив на енергия има значение. С новия Ярис Крос от 285 лева на месец и новия Ярис от 213 лева на месец. Саяс. Цветът на косата ти е изгубил своя блясък. Ново. Серия боя за коса Саяс Intense Flex. Иновативната Flex технология предпазва и подсилва косата отвътре. За металически блясък и интензивност на цвета до 10 седмици. Заблести отново. Ново. Металическа колекция Science Intense Flex. През последната година направихме дворовете в 8 училища по-зелени за българските деца. Радваме се да продължим това начинание. Тази пролет с радост даряваме, за да направим още 3 училищни двора по-зелени. Заедно засаждаме въздух за нашите деца. Това е нашият дом. Мога да гледам телевизия без телевизор. Сиетел ТВ гледаш както ти харесва. И седнал, и прав. Вземи сега в магазин на Yettel или на Yettel BG в пакет с интернет за дома за 1 лев на месец за първите 6 месеца. Всеки ден микроби на ръцете ни отново. Какво да правим ли? Не се чудия, бързо Сейфгард вземи. Сапони съищателно, измий внимателно. Победа на всички фронтове! Нашето здраве в нашите ръце. Сейфгард, вашият съюзник в отмиването на бактериите. Все още ли се обуваш с ръце? Направи крачка в бъдещето с новите Skechers Slip-ins, които се обуват без ръце. Slip-ins моделите имат вградена невидима обувалка, така кракът се плъзга, докато докосвам обувката. Пробвай Skechers Slip-ins. Пет години с теб. 5 години about you. Внимание, внимание! Най-известните таласами идват със специална мисия. Да ви изплашат, да ви разсмеят. Едно поне е сигурно. Ще бъде ужасно смешно. Таласа ми на работа. Нови епизоди от понеделник до петък от 18:50 по Disney Channel. Моля за внимание! Задават се... Хамстър и Грета? Чакай, знаеш кои сме? Нови предизвикателства. Вземаме се! Нови супер мисии. Сега! Нови супер сили. Просто нови епизоди. Хамстър и Гретел. От понеделник до петък от 17:20 по Disney Channel. Мой приятел си ти. Какво? Статусти и бели. Теб няма да съм никога сама. Помощ! Страхотни сме, нали? Как завинаги? С мен завинаги. Призракът и моли маги. Обречен съм! Искам вън! До мен винаги. Няма да се разделим. Ах, изход има ли, кажи? Не, призракът е тук с моли маги. Това съм аз.
Аз съм Пас! Призракът и мали маги! Таласа ми на работа. Нови епизоди от понеделник до петък от 18:50 по Disney Channel.